всяка 8 жена в живота си се среща с това заболяване. А ако бъде открито на време заболяването в ранен стадий, вероятността за преживяемост е над 90%. Нашите последователи в Инстаграм имаха възможността да зададат своите въпроси и днес професор Петров да отговори на тях. Наследствеността или генетичната предразположеност е от голямо значение за рака на гърдата, но тя не е съдба. За мен брастер е по-информативен от мамография. Имал съм случаи, когато брастер показва промени, мамографията не. Жената по свое желание изявява да се направи биопсия и биопсията открива много ранен стадий, много малък процес, но злокачествен, който мамографията е пропуснала. Вече се прилага и генетично тестване в България, макар че още е много далече от нивата, на които би трябвало да бъде. За мен това е бъдещето. Винаги е добре да знаем, ако сме генетично обременени, и това не трябва да ни плаши, защото генетичното обременяване не е автоматично равносилно на заболяване. Новите терапии са именно свързани с персонализираната медицина, имунотерапия, персонално изработена за съответния пациент. Нанотехнологии, които са подходящи точно за тумора на съответната пациентка, създадени да унищожат единствено туморните клетки в нейния организъм. Значи е възможно да дойде ден, в който ракът на гърдата ще се лекува без загуба на орган. Сигурен съм, че този ден предстои. Има теми, които не се побират само в медицински диагнози. Има теми, в които числата отстъпват място на човешките истории, на страха, на надеждата. Ракът на гърдата е точно такава тема. Не просто болест, а сблъсък между наука, тяло и дух. Днес с професор Петров ще говорим не само за лечение, а за живеене. Как се открива, как се преживява и как се оцелява с повече смисъл. Здравейте, професоре! Здравейте! Рака на гърдата е наистина сериозен, не само медицински, но бих казал социално-медицински феномен, който променя стотици хиляди животи и съдби всяка година. И е много важно да се говори по темата, да знанията да стигат до все по-голям кръг от пациенти, не само пациенти, дай Боже да не стават пациенти, а жени, така че да може да се вземат правилните мерки и заболяването да бъде своевременно откривано или избягвано по възможност в най-добрия случай. Може ли да ни разкажете какво всъщност представлява рака на гърдата? Рака на гърдата по същество е едно от многото, за съжаление, злокачествени заболявания сред човешката популация, което започва с израждане на нормални клетки на млечната жлеза, които се превръщат в изродени злокачествени ракови клетки и за още по-голямо съжаление тези клетки могат да метастазират, да засягат други органи, което вече води процеса до своята фаталност и до най-обикновено жените загиват не от пораженията, които нанася рака на самата гърда, а от пораженията на органите, в които метастазира. Колко често се среща това заболяване? Рака на гърдата, за съжаление, именно за това го нареках социално-медицински феномен, е най-често срещаното злокачествено заболяване при женската половина от човечеството. Или всяка 8 жена в живота си се среща с това заболяване. Това е един много, много огромен процент. Именно за това трябва да се говори много по темата и много да се знае по нея. Казвате да се говори много по темата и да се знае защо ранното откриване е толкова важно. Ранното откриване е изключително важно, защото бидейки открит рано този процес, това повишава многократно шансовете за излекуване.
дава и неимоверно по-големи възможности за терапия. С по-рано откритите процеси могат с много по-малка инвазивна интервенция да бъдат ликвидирани, дори може да бъде спасен и органа, ако съвсем рано бъде открит процеса. А има ли възраст, при която риска е най-висок? За съжаление, нито една възраст при половозрелите жени не е застрахована от рак на гърдата, но процента му и честотата му се увеличава много над 40-45 годишна възраст. А млади момичета, примерно 20 годишни? За съжаление, има и такива пациентки. Не са норма, не са чести, но за съжаление има и млади жени, които боледуват от това заболяване. Говорим си, че има жени, които боледуват. А има ли мъже, които боледуват от рак на гърдата? Да, мъжката популация също не е застрахована от рак на гърдата. Мъжете също имаме млечна жлеза, която по определени причини може да се получи там израждане злокачествено и при мъжа. Честотата обаче е много по-ниска, поради причината, поради която и при мъжете гърдите или млечните жлези не са развити, т.е. различният хормонален фон при мъжете. Да, защото не се говори много за този мъж има рак на гърдата. Изключително рядък процес е. Виждал съм такива случаи, чувал съм в годините, но са единични. А какви са основните рискови фактори? Основните рискови фактори са констелация от наследственост, нарушен хормонален баланс, неправилно хранене, тютюнопушене, стрес, затлъстяване. Доколко генетичната предразположеност е съдба и доколко начинът на живот може да я пренапише? Наследствеността или генетичната предразположеност е от голямо значение за рака на гърдата. Вече са открити и гените BRCA1 и BRCA2, които отговарят за появата на този рак, но тя не е съдба, както казахте. Няма гаранция, че жени, които носят тези гени, задължително ще се разболеят от рак на гърдата. Тук вече като втори рисков фактор идват и индивидуалния начин на живот с всички останали рискови фактори, които споменахме. Вие споменахте вече за гените мутации BRCA1 и BRCA2. Може ли да ни кажете малко повече за това? И те са познати на повечето хора, като че ли, но какво ще кажете за TP53? Да, в последните години се доказа мястото на BRCA1 и BRCA2 в генезата на рака на гърдата и значително по-високата честота на заболяването при носителките им. TP53 генът отговаря за защитата на клетката от ракови мутации. Ако този ген е увреден, има много по-голяма вероятност клетките, без значение на кой орган, да пострадат, да се изродят и оттам нататък да доведат до такъв злокачествен процес. Ако той е положителен, това означава ли, че ти си носител на различни видове рак? Не, категорично не. Просто защитата на организма от това да самоунищожи този тип клетки е по-малка. Вярно ли е, че при мутация на TP53 лъчетерапия не се препоръчва? Да, абсолютно, защото лъчетерапията сама по себе си, макар и колкото и да се опитваме този процес да бъде минимализиран, сама по себе си има мутагенен ефект. И има вероятност клетки, които не са защитени с TP53, този ген е увреден, не действа както трябва, да се изродят и оттам да направим мечка услуга на пациентката. Прилага ли се в България практика за генетично тестване? От съвсем скоро, може би от няколко години, вече се прилага и генетично тестване в България, макар че още е много далече от нивата, на които би трябвало да бъде. За мен това е бъдещето, така че в тази насока много трябва да се работи.
Генетичното тестване трябва да стане масово, повсеместно и общо достъпно. Да, а може ли примерно да е като превенция, да отидеш без назначение от доктора, искаш да виждаш дали имаш генетично увреждане и да отидеш просто да си пуснеш. И какви изследвания трябва да си пуснеш, ако искаш да видиш дали си генетично обременен? Да, разбира се, трябва да бъде част от масовата профилактика. Генетично се изследват тези два гена BRCA1 и BRCA2. А този TP53 важен ли е да бъде изследван? TP53 той е важен като цяло за онкопрофилактиката, не конкретно специално за рака на гърдата, като цяло за онкопрофилактиката е много важен, защото той показва каква е склонността и нагласата към организма да произвежда злокачествени клетки и да се израждат клетките му. Въпросът е вече дали е добре да знаем, че сме генетично обременени или е по-добре да нямаме такава информация. Да, разбира се, винаги е добре да знаем, ако сме генетично обременени и това не трябва да ни плаши, защото генетичното обременяване не е автоматично равносилно на заболяване. Разбира се, има много други фактори, които действат, за да се случи или да не се случи това заболяване. Ще ви дам примера с двама еднояични близнаци, които имат абсолютно еднакъв генетичен код. Двамата са програмирани по един и същи начин. Единият се разболява от едно, другия се разболява от друго, никога не се разболяват по едно и също време от едни и същи неща. Единият умира от нещо, рано или късно другия е жив. Всичко това показва ролята на заобикалящия ни свят, на средата, на рисковите фактори, на стреса, на храненето, които в един момент преливат чашата. Образно казано, двамата имат еднакво дълбоки чаши, но в единия е сипано повече течност и тя прелива по-рано. Да, много хубав пример. Как влияят хормоните и противозачатъчните? Хормоните и противозачатъчните имат повишаващ риска ефект. Затова трябва да се дават винаги под лекарски контрол и наблюдение. Ако се приемат дълго време, понеже назначават се терапии на момичета, които, да кажем, имат полекистозни яйчници и те са 2, 3, 4, 5 години на противозачатъчни. Това може ли да е проблем? Зависи, пак казвам, от каква е хормоналната комбинация и пропорция в тези противозачатъчни. Тенденцията е с много ниски стойности на естрогенната съставка и с по-високи на гестагенната, защото именно естрогенната съставка е тази, която е рисковата за рака на гърдата. Да. Значи не е задължително да доведат до... Не. Ако беше задължително, ако всички противозачатъчни или хормонални препарати водиха до рак на гърдата, те щяха да бъдат забранени, разбира се. Как влияят хормоналните терапии за фертилност или менопауза? Хормоналните терапии за менопауза имат значително повишаващ риска ефект. Затова те трябва да се, ако се прилагат, да са под строг лекарски контрол. Аз лично препоръчвам, когато има симптоми на менопауза, които влошават качеството на живот на пациентката, се започва с фитопродукти, фитоестрогени, които нямат този рисков ефект, както другите синтезираните синтетичните естрогени. Как стои въпросът при жените, които са минали през инвитро процедури? Няма данни инвитрото да повишава риска от рак на гърдата. Те в началото нали преминават, ако не се лъжа, през някакви хормонални стимулации. Фоликулостимулации, които са с хормони, но това се прави за сравнително кратки епизоди, така че няма научно достоверна информация до сега да създава сериозно повишаване риска тази фоликулостимулация. Да поговорим за начина на живота. Какъв съвет бихте дали? Начинът на живот трябва да бъде динамичен, но не с прекалено голям стрес. Трябва да има повече движение, балансирана храна, да не се прекарява с калорийния прием, да не се допуска затлъстяване, да не се поемат излишни хормони, които са рисков фактор. Общо взето един
балансиран, изпълнен с движение и оптимален калориен баланс живот би бил най-доброто за предпазване на пациентките от това заболяване. До каква степен влияе стреса и как можем ние да го потиснем? Въпреки че има много практики напоследък, които относно стреса, но да, кажете ни вие от медицинска гледна точка. Стреса, за съжаление, влияе негативно върху имунната система. Имунната система е защитника на организма. Оттам, като падне защитата, отваряме много врати за много рискови фактори, за много заболявания, които имунната система ги неутрализира, ги блокира, понижавайки нейните възможности, ние отваряме вратите за тяхното действие. Да, а как можем да се справим с него? Стреса има много индивидуални начини, много общо проекти, практика, общо взето, най-общо казвам, един хармоничен, балансиран начин на живот би трябвало да поддържа оптимално добри нива на стрес. Между другото, никакъв стрес също не е добре. Има описани случаи на инфаркти от залежаване. Хора, които абсолютно никакъв стрес няма. Тогава пък по други механизми се уврежда, водят до нарушения в работа на сърдечно-съдовата система. Напоследък е много модерно да се говори за биохакинга, за абсолютно цялата комбинация между храните, между начина на живот, упражненията, справянето с стрес. Това също може би било добра тема за цяло предаване. Така че да минем към следващия въпрос. Може ли стресът и липсата на секс да бъдат рисков фактор като гените? Стреса категорично е рисков фактор номер 1. Така че отговор е положителен. Всички други фактори, които водят до увеличаване на стреса или липса на намаляване на стреса, също водят до понижаване на способностите на имунната система да защитава организма. Как гледате на хипотезата, че ракът не е само болест на клетките, а на средата също? Пак ще дам примера с близнаците. Еднакви генетични заложби, еднакъв генетичен код. Единия се разболява, в случая трябва да са близначки. Разбира се, едната се разболява от рак на гърдата, другата не. Значи, тук изцяло ролята на средата. Гените са едно, но причината да бъдат отключени тези гени е именно в средата и начина на живота. Какво се случва в тялото години преди ракът да се появи? Има ли някакви индикации? Спи ли си? Не, категорични индикации няма. Ако имаше такива и ако бяха доказани тези индикации, щеше да се открива много рано или да се предотвратява. Никога нямаше да се стига до рак на гърдата. Такъв тип индикатори са BRCA гените, за които споменахме. Иначе стресовия начин на живот, токсичните фактори на средата, променения хормонален фон могат да ни наведат на мисълта, че тази жена е с по-голям риск от рак на гърдата. Примерно продължителни години на хормонална терапия, хормонозаместителна терапия, стрес, риск, повишава допълнително всичко това, повишава риска от развитие на рак на гърдата. Как бихте описали идеалната профилактика? Има ли идеална профилактика? Идеална профилактика все още не е измислена. Ако има такава, щяхме да изкореним изцяло това заболяване. Няма ваксинопрофилактика, за съжаление, както при други сериозни заболявания, но близо до идеалната профилактика са редовните прегледи, редовните годишни мамологични прегледи при специалист, прегледите с термографския уред Брастер, които също могат да се правят 2 пъти годишно, абсолютно безвреден е. Следенето като цяло на състоянието, прегледи за генетично носителство на BRCA гените и
редовно жената да си следи при всяко къпане, сама да си опитва гърдите, да търси някакви промени, някакви уплътнения, нещо различно от нормалното, което тя си го познава най-добре. Може ли интелигентната превенция да стане стандарт? Трябва да стане стандарт интелигентната превенция. Като под интелигентна превенция разбирам активното търсене и жената активно да мисли за това, за риска, че може да заболее от това заболяване и активно да се предпазва от него и да се опитва да го открие рано, ако се стигне до такова. Да се предпазва, имаме предвид, като го открива рано. Не само понижаването на рисковите фактори, Да, за които вече говорихме. Са първостепенна част от превенцията. Значи, тук на първо място намаляване на стреса, намаляване на, по възможност на хормонални препарати, съдържащи естрогени, калориен баланс, оптимизиране на теглото, спиране на тютюнопушенето. Тютюнопушенето е голям рисков фактор също за рака на гърдата. Кои са първите признаци, на които да обърнем внимание? Първите признаци са промени в нормалната морфология на гърдата. Ако жената усети някаква, каквато и да е било промяна, като уплътняване, бучка, ригидност, секреция нестандартна от гърдата, хлътване, разязвяване, гноене, това са все симптоми, които са алармиращи. Болката в гърдите тревожен сигнал ли е? Принципно болката винаги е тревожен сигнал. В случая обаче при рака на гърдата, болката в гърдата е много късен симптом, така че стигне ли се до болка в гърдата, най-вероятно вече процесът е много напреднал и е имало много други симптоми преди нея, които трябва да бъдат открити. Един от основните проблеми на рака на гърдата е, че не боли, както и повечето други онкологични заболявания. Ако биха имали болка, биха били открити доста по-рано. Да, и всъщност по бучките просто можем да се ориентираме. Няма някакви други симптоми. Всяка една промяна в нормалната морфология, нормалната структура на млечната жлеза. Една жена най-добре се познава гърдите. При всяко едно къпане, така или иначе, трябва да се опипва гърдата, да се проверява. А какви са основните методи на лечение? Основните методи на лечение, на първо място все още метод номер 1 – оперативното лечение. Към него то се комбинира вече с имунотерапия, с хормонална терапия, с химиотерапия и лъчелечение по преценка на специалистите. А как се решава кой метод е подходящ? Кой решава това? Решава именно специалистите, онколози или по-често такива жени. Поведението се определя от онкологична комисия, защото, както казах вече, тук става въпрос за няколко различни специалности. И най-общо поведението зависи от стадия, големината на тумора, общо състояние на жената, отношението му към съседни органи, колко рано е открит. А в България практика ли е този геном, който беше TP53, практика ли е да се изследва, за да може да се адекватно лечение да се предложи на пациента? Не, за съжаление, изследването на TP53 не е рутинна практика в нашата страна. Тепърва трябва да се работи много в тази насока. Да, защото казахме, че лечението е различно след като го има или го няма. Да, ако жената е носителка на този ген, това я прави автоматично противопоказана за лъчелечение. Така че един малък наглед детайл, но може да обърне каруцата и да стигне до обратен ефект. Колко ефективни са тези терапии, които изброихте? За щастие, съвременните терапии стават все по-ефективни. Това дава възможност за увеличаване на преживаемостта и все по-голям шанс за успех от излекуване. А ако бъде открито
на време заболяването в ранен стадий и вероятността за преживяемост е над 90%. Добре, а какво означава таргетна терапия? Таргетна терапия означава най-общо медикаментозни средства, които стигат до раковите клетки и убиват само тях, без да засягат околните здрави клетки. Идеята е, ние винаги може да убием раковия процес, но с него може да убием и организма. Всяко едно лекарство е отрова. Идеята е тази отрова да не убива здрави клетки, да убива само раковите клетки. А това също ли тази комисия решава дали пациента има нужда от таргетна терапия или пък от стандартните химиолъчи? Нали? Те са различни неща. Да, обикновено в България още таргетната терапия не е достигнала това ниво на популярност, което трябва да бъде. А за хормоналната терапия какво ще ни кажете? Хормоналната терапия представлява блокирането на действието на хормоните, които могат да причинят или причиняват рака на гърдата. А това как се отразява върху жената да й бъдат блокирани някаква част от хормоните? Може да се усеща ли се от нея? Чувства ли се добре или има някакви проблеми, изменения? Разбира се, всяка една терапия може да доведе до негативни последици върху общото състояние на жената. Именно за това после трябва да има подходящия период на детокс или очистване или възстановяване на организма от самата терапия. Защото, както говорихме пак, за съжаление, терапията не засяга само клетките, туморните клетки, към които е предназначена. А тази хормонална терапия задължителна ли? При всеки случай ли се прилага или индивидуално? Индивидуално много често се прилага, но не при всеки случай. Пак по преценка на онкокомисията. А добре ли се понася от жените? Пак индивидуално. Някои жени от повечето жени се понася добре, но все пак може да даде странични ефекти. Тогава по преценка на лекуващия лекар се спира и се минава към нещо друго. Какви нови терапии има днес? Новите терапии са именно свързани с персонализираната медицина, имунотерапия, персонално изработена за съответния пациент. Нанотехнологии, които са подходящи точно за тумора на съответната пациентка, създадени да унищожат единствено туморните клетки в нейния организъм. А върху това се работи все още или вече се прилага? Прилага се, за съжаление, не е толкова масово, колкото трябва да бъде. А в България? Имаме ли? В България такава опция за лечение? Не, нямаме. Не. За съжаление. Кои научни направления вдъхват най-много надежда? Имунологията, нанотехнологиите и персонализираната медицина. Това за мен е бъдещето. Един ден, и то надявам се недалече този ден, рака на гърдата, както и всички други онкологични заболявания, няма да бъдат хирургичен проблем. Или хирурзите ще бъдат лекари на втора линия, които само дооправят частичния проблем. Значи е възможно да дойде ден, в който ракът на гърдата ще се лекува без загуба на орган. Сигурен съм, че този ден предстои. Имплантите след мастектомия имат ли срок на годност? И какъв е този срок на годност? Принципно, като всеки един материал, силикон старее и всеки един производител препоръча смяна на имплантите между 10 и 15 години. Защо? При мастектомирани жени трябва да става на по-чест период, средно на около 5 години. Защо? Причината е с цел профилактика и за това, че вече се работи при компрометиран терен. Но там трябва да бъдем и много по-внимателни и много по-добре да следим състоянието и кондицията на импланта. Влияе ли киселинността или имунния статус върху приема на импланта? Киселинността на организма, алкално-киселеното състояние, обикновенно се поддържа в един баланс, който или е
както трябва, или пациента има сериозни токсични проблеми. Така че не може да кажем, тая пациентка е по-кисела от другата, затова няма да излагаме импланти. Разбира се, ако има нарушение в алкално-киселното състояние на организма, жената няма да е изобщо в състояние да може да се слагат някакви импланти или да се правят някакви интервенции. А възможно ли е да има такова нарушение след тези терапии? Химиотерапия, лъчетерапия и така? Възможно е, за това трябва да бъде балансирано алкално-киселното състояние на организма и тогава да се премине към тази, подчертавам, козметична интервенция. Тя е с цел запазване самочувствието на жената, да се чувства пълноценна и да чисто естетически да запази пропорциите на организма й. Казахме, че може да бъде нарушен алкално-киселения баланс на организма, защото терапиите са токсични. Достатъчно ли е да се пие само вода? Нали, защото съвета, който излизат пациентите от болниците, е точно този. Пийте повече вода. Не, разбира се, водата е много важна. Да, трябва да се пие вода, но иначе трябва също така да има оптимално добра диета. Не натоварване допълнително на организма с токсини или други вредни съставки от храната. Как тялото се изчиства от тези токсини след химиолъчетерапия? Черният дроб и бъбреците са едни от лабораториите в организма. Те се справят с тези токсини, но разбира се, ние трябва да не товарим в този процес организма с допълнително прием на допълнителни токсини, които още повече биха затруднили работа на тези органи. Затова много важно е тук оптимално правилна диета и режим на хранене. А какво мислите за преминаването към растително хранене? Говорейки за детокс. Имате предвид изцяло изключване на животинските храни от диетата ли? Или поне в този етап на очистване? За по-кратък период съм за по-дълъг не, защото част от компонентите на имунната система са от незаменими аминокиселини, които идват именно от местните храни, храните от животински произход. Месо, мляко, яйца. Тези съставки изграждат части от имунната система, които няма как да компенсираме, ако не ги приемаме само с растителни храни, ако се опитаме да набавяме необходимите ни за поддържането и развитието на организма суплементи. Да, но при добро миксиране на растителните компоненти, правонозрени с бобови храни и така нататък, мисля, че може да се получи един пълноценен белтък. Не и за дълъг период. Има незаменими аминокиселини, които не могат да се поемат от растителни храни. А какво за вас е дълъг период и какво е кратък? Примерно един нормално, в която организма може да мине на някакъв тип ограничение на протеините от животински произход. Защото казахте, нали, разтоварване на черния дроб и бъбреците, като бъбреците може да бъдат чрез вода, нали, и напитки чайове, докато черния дроб така доста храни от растителен произход биха... Да, категорично от тази гледна точка черният дроб ще работи по-леко, защото растителните храни го товарят значително по-малко. Но тук аз изхождам от съображението за пълноценност на имунната система. Това са различни неща. Относно товаренето на черния дроб, окей, но относно имунната система, тогава нещата стоят по по-различен начин, защото протеините, част от протеините или белтъците, които изграждат защитните ни елементи, имуноглобулините, идват именно от незаменими протеини от животински произход. Би ли било полезно медицината и алтернативната медицина да върват ръка за ръка според вас? Да, ако говорим за изработване на индивидуални диети, начин на хранене, различни
средства за оводняване, за нормализиране на алкално-киселното състояние на организма, да. Иначе категорично съм против всякакви алтернативно медицински опити за лечение на каквото и да е онкологично заболяване. Визирам това, че с тези методи се губи много ценно време, което рака от първи може да стане четвърти стадий и вече и за класическата медицина нещата стават неспасяеми. Няма гаранция, че в първи стадии една пациентка ще бъде спасена, но вероятността това да се случи е примерно 90%. Ако прилагаме алтернативно медицински методи, като шамани, баяни и всички, които са сетите, различни от традиционната медицина, има вероятност това време, което прилагаме тези средства, жената да премине от първи в по-горен стадий и тогава вече вероятността да бъде спасена научно достоверно става по-ниска, категорично се понижава. Да, значи ние се придържаме за алтернативната медицина, хранителни режими, да, добри практики, ежедневни, да, спорт, йога, упражнения, точно всичко така, това, точно така. да. Всичко, което може да подпомогне лечебния процес, но не и алтернативен лечебен процес, така да го кажа. Добре. А след лечението следят ли се хормоните и метаболитният статус? Да, разбира се, това са важни компоненти, които трябва да бъдат проследявани, защото именно част от повишението на риска за възникване на процеса идва именно от нарушения хормонален баланс. А казвате, трябва да бъдат проследявани. Проследявани ли са по принцип? Принципно, това ли са изследванията, които се правят на профилактика? Добрата медицинска практика влиза проследяването на тези хормони. Да поговорим за ранното откриване и за това, какъв е според вас оптималният вариант? За мен оптималният вариант е всяка една жена да си прави термографско изследване поне 2 пъти годишно. Освен това да следи активно състоянието на гърдите си, да търси рано някакви такива признаци, за които вече споменахме. Термографското изследване с апарата Брастер може да се прави неограничен брой пъти годишно. Разбира се, няма смисъл повече от 2 пъти годишно, защото тези промени не настъпват толкова бързо. Затова варианта е 2 термографски изследвания годишно. Оптимално добре биха покрили риска от възникването на заболяването и възможностите за ранното му откриване. А какво представлява този апарат Брастер? Брастер е уред за термографско изследване на гърдата. По същество той е един голям термометър, който събира данни за температурните промени вътре в жлезата. Работи на принципа, че злокачествените клетки имат по-бърз метаболизъм и съответно по-висока температура от нормалните здрави клетки. Разбира се, тук става въпрос за някакви десети от градуса, но той е изключително чувствителен и ги отчита. На базата на отчетените температурни промени изгражда визуален образ, както ултразвука изгражда визуален образ на база на промените в пропускливостта на тъканите за ултразвуковите вълни, така и Брастер изгражда образ на база на температурните промени на тъканите. Този образ се анализира от изкуствен интелект, който казва, тук има патологични отклонения. Но самия изкуствен интелект не поставя диагноза. Ако бъдат открити вече тези патологични отклонения, тогава специалист-мамолог гледа записа и казва, да, трябва да се направи нещо или не трябва да се прави нищо. Приемам за норма тези отклонения. А това означава ли, че той може да замени мамографското изследване или пък по-скоро да насочи към такова? За мен напълно може да замени мамографското изследване, тъй като е не по-малко алтернативен. И доколкото разбирам, безвреден. И напълно безвреден. За съжаление, още не влиза в протоколите за профилактика и за да бъде насочена една жена към биопсия, която дефинитивно само единствено биопсията слага диагнозата, дори и мамографията не я слага, но за да бъде насочена, протоколите сочат, че трябва да бъде направена мамография. За мен
брастер е по-информативен от мамография. Имал съм случаи, когато брастер показва промени, мамографията не. Жената по свое желание изявява да се направи биопсия и биопсията открива много ранен стадий, много малък процес, но злокачествен, който мамографията е пропуснала. Може ли използването на този апарат да замести профилактичните прегледи при лекар? Категорично не, но значително допълва и дава очи на лекаря да види реално какво се случва в гърдата. Препоръчвам брастер да бъде правен от лекар или най-малкото от медицински специалист. А колко е надежден при откриването на промени в гърдата? За мен е еднакво надежден, колкото и мамографското изследване. С тази разлика, че мамографското изследване води до облъчване и рентгеново натоварване на организма, докато термографското с брастер е напълно безопасно. А може ли брастер да подобри информираността на жените за тяхното здраве? Категорично брастер дава информация, ако резултатите са отрицателни, жената може да бъде напълно спокойна, че няма злокачествен процес в гърдите си. И всъщност каква е основната полза от този апарат брастер? Ранното и безвредно откриване на злокачествени промени в млечната жлеза. И възможността, поради безопасността, възможността да се прави доста по-често и на доста по-ниска възраст от мамографията. Каква е ориентировъчната цена на това изследване? Можем ли да кажем? Около 80 лева, зависи от града, който се прави, но върне между 80 и 100 лева. Да, значи да. Продължаваме с новата ни рубрика, в която нашите последователи в Инстаграм имаха възможността да зададат своите въпроси и днес професор Петров да отговори на тях. Каква е ролята на генетичните тестове и наследствеността? Вече споменахме, но пак ще подчертаем, генетичната предиспозиция е много важен рисков фактор за възникване на рака на гърдата, но не е абсолютен канцероген. Тоест, гените са важни, хора, които имат генетична предиспозиция, имат по-голяма вероятност да заболеят от другите хора, но ако спазват оптимален начин на живот и рисковете на средата не им повлияят, тези гени могат и да не се развият и да не доведат до злокачествено заболяване. Има ли конкретни рискови фактори, които увеличават вероятността от развитие на рак на гърдата и какво реално можем да направим, за да ги намалим? Да, категорично. Това са повишени нива на хормони вследствие на хормонотерапия, стрес, затлъстяване, тютюнопушене, намалена двигателна активност. Всичките по един или друг механизъм водят до повишаване риска от развитие на рак на гърдата. Какви митове за рака на гърдата е важно да не приемаме за истина? Битовите, например, че може да мине от само себе си или пък може да бъде излекуван с някаква алтернативна терапия, което е изключително вредно, защото губи ценно време, в което наистина може да бъде излекуван с класическата медицина. Ако се поддадем на такива внушения като алтернативни терапии, има вероятност това време да се пропусне и процеса да стане нелечим. Каква е нормалната роля на TP53, за който говорихме преди малко, и защо го наричат пазител на генома? Нормалната роля на този ген е да пази клетките от мутации и израждане. Когато всичко е наред с него, генома е здрав и вероятността да се изреди някоя клетка да се превърне в ракова е малка. Може ли алтернативната медицина да допълва, а не да замества конвенционалното лечение на рака на гърдата? Единствената възможна роля и функция на алтернативната медицина по отношение не само на рака на гърдата, а всички други онкологични заболявания е само да допълва и да обогатява лечението. Основното лечение трябва да бъде оставено на класическата медицина. Каква е разликата между корбиопсия и сентинална биопсия и коя е по-точна? Има ли връзка между витамин D и рака на гърдата?
Ако майката е диагностицирана с рак на гърдата, кога е добре да започне да се следи дъщеря й? Значи, по същество, разликата е в различната техника на вземане на биопсичния материал. Коя е по-точно, е трудно да се каже, защото за да го кажем научно достоверно, трябва да има научно изследване, което да съпоставя статистически достоверно двата метода и да казва категорично този метод е по-добър от другия. Такова на мен не ми е известно. Ако е правено, поне аз нямам такава информация. В момента и двата метода са за мен еднакво добри. По отношение на витамин D. Витамин D, Да. нито хиповитаминоза, нито хипервитаминоза D са добри по отношение риска на рака на гърдата. Той трябва да бъде в нормални стойности. Достатъчно е да излизате на слънце, достатъчно дълго през летните месеци, което ще ви осигури добри нива на витамин D. Не се препоръчва хипервитамизация. Не, в никакъв случай не е добро решение. По отношение на майката и дъщерята, ако майка ви е била диагностицирана с това заболяване, навлизайки в една възраст от 40-45 години, жената или дъщерята е добре да почне активно да си прави профилактични прегледи. След 40 години? Да. Преди това? При това риска е доста по-малък. Иначе не са изключени. Ако си прави, още по-добре. Кои са най-честите рискови фактори за рак на гърдата? Най-честите рискови фактори, повтарям се вече многократно, но е важно да ги казваме, за да ги запомнят хората. Това са наследственост, хиперестрогенемия или нарушение в хормоналния баланс в полза на естрогенните хормони, стрес, затлъстяване, тютюнопушене, липса на движение, намалена двигателна активност. А кога се случва това нарушение при естрогенните хормони? Има няколко варианта да се случи. Не е само един начин да се стигне до повишение нива на естрогените. Единият вариант е външно поемане на повече естрогени с таблетите, за които говорихме, хормоналните препарати. Другия е чрез затлъстяване, понеже те се метаболизират, произвеждат се в масната тъкан. Повече масна тъкан, повече естрогени. Затова казват, че жените от картините на Рубенс били по-женствени. Това се има предвид, че имат повече масна тъкан, но там е повече естрогени. Естрогена е признак на женствеността. Намалената двигателна активност пък води до забавяне на обмяната и оттам забавяне на понижаване на метаболизирането на тези хормони. А можем ли в такъв случай да кажем, че хората, които са с повишено наднормено тегло, имат по-голям точно така, имат повишен риск. Повече наднормено тегло, освен ако не е мускулна маса, е повече масна тъкан. Повече масна тъкан е еквивалентна на по-голямо производство на естрогени, които са основен рисков фактор номер 1. Имат по-голям риск от това да заболеят от рак. Точно така. До каква степен храненето и начинът на живот влияят на риска? Това мисля, че го казахме, но това се повтаря с отговора по предния въпрос. Ако се храним оптимално добре, няма калориен излишък, има достатъчна двигателна активност, не се образува повече масна тъкан, риска е по-нисък. И наследствеността ли е най-важният фактор? Наследствеността безспорно може би е фактор номер 1, но без начин на живот тази наследственост е малко вероятно да се отключи. Значи можем да я подтиснем с добри оптимален начин на живот и понижаване и изключване на останалите рискови фактори. Ако тя ги няма, вероятността да се прояви наследствеността е по-малка. Не е изключена, разбира се. Следващия въпрос е: какви са симптомите, методите за диагностика и превенция и потенциално лечение?
Симптомите, вече ви казах, няма за съжаление ранни симптоми. Ранните симптоми трябва да се търсят. Това са промени в морфологията и структурата на млечните жлези. Превенцията, оптимално добрата превенция са честите профилактични прегледи. При възможност и брастер изследване. Диагностиката и превенцията в случая се припокриват. Ранната диагностика е част от превенцията. А потенциалното лечение, колкото по-рано се открие процесът, толкова по-щадящо е това лечение. Лечението зависи от стадия на развитие на процеса. Какви могат да бъдат причините за заболяването, освен фамилна обремененост? Отговорихме го много пъти този въпрос, но специално за нашия зрител ще кажа хормонален дисбаланс, тютюнопушене, забавена двигателна активност, затлъстяване и повишен прием на естрогени. Мастопатията лечима ли е и предиспозиция ли е за развитие на рак? Лечима е, сама по себе си не е предиспозиция за развитие на рак, но трябва да се следят внимателно гърдите, да се отдиференцират двата процеса. Да не замаскираме, така че имайки жената мастопатия, да пропуснем възникването на деново на злокачествен процес. Но тя не може да премине в рак. Не. Здравейте! Вярно ли е твърдението, че кърменето е превенция за рак на гърдата? Ако по време на кърмене се получи възел или възпаление, това би ли причинило рак на гърдата в бъдеще? Гръдните импланти причиняват ли рак на гърдата? Да, кърменето действа положително върху понижаване риска от възникване на рак на гърдата, доказано. Гръдните импланти по никакъв начин не повишават риска от рак на гърдата, с изключение на факта, че имайки имплант, жената понякога зависи от техниката на поставяне, понякога е по-трудно да си напипва жлезата и оттам може да пропусне някакъв началното развитие на някакъв процес. Но самия имплант по никакъв начин не увеличава риска от рак на гърдата. А този апарат да брастър, който казахте, може да се използва и при гръдни импланти, когато има поставени жената? Принципно да, но когато има каквато и да е била правена вече интервенция върху млечната жлеза, може да доведе до отклонения и грешки. Колко време трябва жената да кърми детето, за да има такъв благоприятен ефект, който да е полза, че няма да има рак на гърдата? Няма научно доказано изследване по въпроса, но все пак трябва да го е кърмела детето. Не е да е започнала примерно на седмица и да се отказала. Поне няколко месеца. Как диагнозата и лечението могат да повлияят на плодовитостта и има ли възможност за запазване на репродуктивната функция? Много често поставянето на диагнозата и избора на лечение влияят негативно или репродуктивността страда. Ако диагнозата се постави достатъчно рано и процесът може да се ликвидира само с частична парциална резекция, частично изрязване, отстраняване на част от гърдата, тогава репродуктивността не страда. Много често обаче заедно с мастектомията се прави тотална хистеректомия. Това много школи го практикуват, отстраняване на матка и яйчници, именно защото в яйчниците се произвеждат тези хормони, които водят до повишаване риска. Естрогените хормони повишават риска от рака на гърдата. А след една терапия, да кажем химиолъчетерапия, ако жената забременее, би ли се отразило това върху плода или върху нейното здраве, или възможно ли е? Принципно, ако жената забременее, плода се проследява с фетална морфология. Да, риска върху плод от жена, която е имала такива тежки интервенции и терапии е по-голям, но не е страшно, тъй като има фетална морфология, с която може да се проследява състоянието на плода и ако нещо се откри, да се направи аборт по медицински показания. А върху нейното здраве би ли имало? Бременността, влияние върху със сигурност ще бъде по-тежко, отколкото здрава жена, ако кара бременност. Тя не понижава ли имунитет и оттам има ли шанс да се отключат някакви
Бременността да понижава имунитета ли? Не знам. Не, напротив, стимулира го. Така ли? Да. Не ставаш ли по-чувствителен към всякакви други неща? Не е така. Единствено е претъпена тази част от имунитета, която трябва да ликвидира плода. Плода е чуждо тяло за майката. Макар и наполовина да има нейните гени, няма ли на цяло нейните гени, е чуждо тяло. Имунитета има такъв феномен, още даже не е изцяло обяснено защо точно спрямо тази част имунитета си затваря очите. Но много често жени, които имат спонтанни аборти, причината е имунологична. Имунитета им не си затваря очите и отхвърля този по същество чуж обект. Бебето е чуж обект за майка, защото няма нейните гени. Той има половина нейни гени, все едно, че няма нейни гени. Или всичките гени са еднакви, или не са. В случая не са. Добре. Какви са дългосрочните грижи и проследяването след успешно лечение на рак на гърдата? Редовно следение. Правилен начин на живот. Един път в годината? На 6 месеца? На 6 месеца правилен начин на живот. Обикновено такива пациентки се диспансеризират и там се полагат точно правилните грижи за проследяване в рамките на 5 години. Минат ли 5 години, оттам нататък жената се приема за дефинитивно оздравяла и може просто вече по нейно желание да се следи здравето на общи основания. Всъщност какво включват тези изследвания? PET скенер, който търси активно някъде извън гърдата, която вече е отстранена, разбира се, дали някъде няма огнища от ракови клетки. И предполагам кръвни изследвания се правят рутинно, да. Как се справят пациентите с емоционалното и психологическото въздействие на диагнозата и къде могат да намерят подкрепа? Значи, за съжаление, класическата или конвенционалната медицина, която толкова наблягам тук в това предание, защото е изключително важна, не отделя достатъчно добро място на проблема с емоционално състояние на жената. Тук вече трябва да се търси наистина относно емоционално състояние, може да се търси вече алтернативната медицина за начини с справяне на стреса, за начини на ресоциализация на тези жени. Тук вече вие може да кажете и каква е вашата гледна точка като жена и като знам, активно... Че, да, има много добри групи, които се разрастват във Фейсбук за подкрепа на вече преболедували пациенти, такива, които сега се запознават и се сблъскват. И някак си много им помага, тъй като в нашето семейство също имаше такъв случай. Така оказват много голяма подкрепа и съдействие и напътствие в някакви стъпки. Какво, къде, как. Съгласен съм. Ето тук е мястото на вече не е полето на класическата конвенционална медицина. Класическата медицина стига до там да излекува или да се опита да излекува с възможностите си процеса, но влиянието вече върху психоемоционално състояние на жената, което е изключително важно, идва от парамедицински или не точно правилно се каже парамедицински, но около дейности близки до медицината. Да, окуражително е да видиш как някой се е справил, преборил го и е останал цял и щастлив след това. По здравна каса ни се полагат туморни маркери. Колко са релевантни като изследвания? Може ли да са отрицателни, въпреки това да има наличен тумор в гърдата? Да, добър въпрос. За съжаление, туморните маркери не са абсолютен диагностичен фактор. Те са много ценни, насочват вниманието ни към проблема, но не са метод, който поставя диагнозата. Защо? Защото е възможно туморните маркери да бъдат завишени и да нямат туморен процес. И обратното, могат да бъдат нормални, а да имат туморен процес. Те не са абсолютни. Затова с тях не поставяме диагнозата, а само ги ползваме като насочващ помощник. Здравейте! Колко точно е мамографията и кога се препоръчва ехограф вместо нея? Мамографията е по-точният метод от ехографията, макар че със съвременните
ехографи с висока разделителна способност дават близки до мамографията диагностични данни. Има ли безболезнени методи за ранно откриване? Най-добрият метод за ранно откриване за мен е изследването с брастер. Абсолютно безболезнено, бързо и бързо даващо резултати. Какви са съвременните методи за лечение и как се определя подходът при всеки случай? Това мисля, че отговорихме на този въпрос няколко пъти. Да, няколко пъти отговорихме вече. Добре. Какви могат да бъдат симптомите и сигналите, на които можем сами да обърнем внимание? Неравности и промени в нормалната морфология на млечната жлеза е най-ранният симптом. Други симптоми са патологична секреция от жлезата, хлътване на зърното, разязвяване, гноене, зачервяване, но те са по-късни симптоми. Също и каква е превенцията и лечението при тази диагноза? Също доста говорихме по въпроса. Точно така, да. Мисля, че сме дали отговора в самото предаване. Да. Много благодарим на нашите зрители, които зададаха своите въпроси. Надяваме се те да са получили задоволителни отговори. Благодаря, че се интересувате от здравето си. Благодаря, че ни гледате. Ще се радваме и занапред да отговорим на всички ваши въпроси за здравето ви и за най-значимите социално-медицински проблеми. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Абонирайте се за канала ни, гледайте ни и задавайте въпроси. До нови срещи! Колкото повече знаем, толкова повече можем да направим за себе си. Профилактиката е грижа, уважение и любов към самите нас. Бъдете информирани. Благодарим ви, че бяхте с нас. Следете в Instagram профила ни следващата тема на нашето предаване, под която може да оставите в коментар въпросите си за нашата рубрика. До нови срещи! Thank you.